И здравейте, приятели! Днес ще пробваме Лава Бер шоколади. Имаш само такива вкусове. И ще ви дадат оценка. Да. Има няколко човека. Така ще дадат оценка. Така изглеждат отвътре. Така, сега ще го отворим. Ти го пусна прекрасно. Така изглежда отвънка. Киндер 2. Далеч остава. Хубаво се поне. Хубаво е. Обаче покъщите бомбони не пукат. Дясното 10. Дясното 10 съм подал. Хора, не ми харесва много. После се усещат пукащите чак. Накрая, ако ги оставиш. Не пукат. Хубаво е. Така, тези са нормалните. Пак изглеждат така отвънка. Тези с бомбоните не бяха много хубави. В смисъл не се усещаха бомбоните като пукат. Беше скам. Чакайте бе! Няма пукащи бомбони. Нормалните са просто киндер. Пълна щня. Колко му даваш от 1 до 10? 2. На пукащото, иначе на другото давам 5. Ти колко даваш от 1 до 10? Аз на пукащото давам 7 от 10. Това му давам 10 от 10, защото си е нормален киндер. Ти? Аз давам на пукащите 8 от 8, а пак 8 от 10. А пак на той с мякото 10. Значи на той давам 9,5 от 10, защото... Давай по-живичко. Защото не е точно като киндера. Малко първо. На това пукащото му давам 9 от 10, защото бомбоните не пукат, иначе те са 10. Така, аз давам на пукащото 8,5 от 10. Беше вкусно самото шоколадче, просто не пукаха бомбоните и това беше пълен скам. А на нормалното му давам 10 от 10, защото е нормално шоколадче. Прилича на киндер, което също е скам, защото пише Лава Бер шоколад, а той има вкус на киндер. Така, окей, чао от нас!